Когато говорим за гинекологична травма, често фокусът е изцяло върху жената, което е естествено и напълно оправдано, но има един, аз го наричам тих свидетел на цялата болка и на всичко, което се случва, който често остава в сянката, и това е партньорът. Партньорите присъстват в преживяването на жената по един особен начин. Все повече мъже днес, знаем, са ангажирани с процеса. Те са до партньорките си по време на диагнозата, по време на новината, по време на операциите, по време включително и на интервенциите в болничния коридор, в стаята, в чакането и много често в мълчанието след това. И въпреки всичко, тяхната болка почти никога не се назовава, още по-рядко се признава, а професионалната подкрепа въобще почти е сведена до нула и тя не съществува. Много от партньорите преживяват чувство на безпомощност, защото не могат да направят нищо. Те се чувстват безпомощни. Емоционално преживяват отдръпване, защото не знаят кое и как да направят. Имат различен темп на скръб, защото тялото на жената помни всеки един миг, всеки един ден. Т.е. тя започва да има в остра фаза на стрес, започва да има разширено съзнание или стеснено, почва да помни много детайли, а мъжът преживява болката по-абстрактно. Мъжът може да преживява чувство за вина, че не страда достатъчно, че не може да помогне, че изпитва сексуално желание към жена си, дори когато тя страда. В много случаи партньорите също изпитват чувство за вина, защото смятат, че именно техните сперматозоиди може да са дефектни и да са довели до този крайен негативен резултат. Често партньора е много объркан, защото жената е отдръпната, тъжна, мълчалива, отказва интимност, но не говори за това, а той не иска да оказва някакъв натиск или пък обратно започва да настоява за близост, а, или третия вариант се отдръпва напълно. И така двамата партньори се оказват на съвсем различни а, емоционални острова. И в терапията много често чувам, когато партньорите казват: не знам как да й помогна. Страх ме е, че може би ще я изгубя. Или страхувам се, че вече съм я изгубил и не знам как да си я върна. Казват: не мога да говоря с нея, защото всичко, което каже, я наранява. Тя не говори с мене. Тя по цял ден говори с приятелки, с майка си. Ам, Споделят: не сме се прегръщали от много дълго време, включително някои казват от месеци. Тя ми липсва, но не знам дали имам право тя да ми липсва и да претендирам нещо друго. Тоест партньорите също преживяват по собствен начин, макар и различно, тази загуба. За някои тази загуба е загуба на очакваното дете, защото това дете го очаква и таткото. Независимо, че няма толкова силна емоционална връзка, каквато е изградена вече с майката, защото бебето расте, то се развива, мърда в корема на жената. За други партньори загубата е на близост, на интимност. За третия е усещането, че те вече не са екип, защото се чувстват отделени или отстранени от всичко това. Или загубата, започват да преживяват загуба на увереност в отношенията. Някои споделят, че аз повече се притеснявах за нея, тя да оживее, тя да е добре. Да, съжалявах за бебето, но истината е, че аз се страхувах за нея. И тук се вижда често срещаното разминаване, което се получава от това, че жената страда за нероденото дете, а мъжът е облегчен,
И той се радва, че неговата любима жена все пак е оцеляла и е жива. И тъй като фокусът на системата, нали, медицинската и психологическата е повече върху жената, и пак казвам с право, мъжете сякаш остават малко емоционално невидими. И те често не си позволяват да говорят какво преживяват, какво усещат и остават в тази така малко повече да страдат в самота, защото от тях се очаква те да бъдат подкрепа на своята партньорка. А, Много често казват, че не искат да изглеждат като някакви егоисти и така мълчанието започва да расте и с него започва да расте и болката. Какви са психоемоционалните последствия за партньора? Разбира се, че съмнение в собствената роля, в отношенията, страх от повторна травма, ретравмиране, трудности в сексуалната комуникация, усещането, че е ненужен или недостатъчен. Отчаян търси решения, било в интернет, било в различни форуми, при приятели, като бягство в работа или в хобита, или в алкохол. Често слушам, не знам какво да направя, как да помогна. Понякога пък казват, писна ме да слушам все едно и също. Време е да сменим фокуса, до кога ще продължава това. Тоест много партньори искат да бъдат до жената, до партньорката си, до жена си, но действително те не знаят как да го направят това нещо. И когато жената е в своята мъка затворена, тя поставя допълнителни стени и партньорството става много разделено. Защото да, тя действително стои в своята мъка, не иска да бъде докосвана, не иска интимност, не иска секс, не иска да говори. И всъщност те започват малко по малко да се отдръпват един от друг. Особено мъжа, той се отдръпва, за да не пречи. И тогава отношенията започват да се разпадат. И те се разпадат не защото партньорите не се обичат, а именно заради това, че има една болка, която не е споделена. Какво може да кажем? Че не само жените имат нужда от подкрепа, партньорите също. И когато и всъщност неговите преживявания имат място да бъдат чути, назовани, нормализирани, тогава шансът въобще за възстановяването на близостта между партньорите нараства многократно и за много кратко време, когато и двамата са поканени да присъстват със своята си болка, със собствения си страх, с надеждата, която са имали и която са изгубили. Интимността има шанс да бъде възстановена, но не като секс след травма, а като една нова връзка, която се поражда след една голяма рана. Какво влияние оказват гинекологичните травми върху двойката? Това е емоционалното разминаване, мълчанието между партньорите, интимността като поле на напрежение и след гинекологичните интервенции, обикновено интимността почти никога не се възстановява спонтанно. Това трябва да се знае. Тя е първото място, където всъщност се появява раната и последното място, където тя се лекува. Жената просто не възприема тялото си като източник на удоволствие, а именно като зона, която е много рискова. А партньорът усеща промяната, но не разбира мащаба на всичко, което жената преживява. И напрежението започва да расте. А, Често желанието започва да се изчерпва, изчезва. Докосването се възприема като натиск и като посегателство, а удоволствието се заменя с напрежение. И така жената избягва близост не защото не обича партньора си, а защото не може да бъде там, където все още нея я боли. Тя не може да е отпусната, не може се наслади на преживяването и сексуалният контакт се преживява действително
много често жената споделя като насилие, дори когато е нежен, дори когато е желан, дори когато е по взаимно съгласие, дори когато е провокиран от самата жена. И някои двойки се опитват да възстановят нормалността чрез секс, но когато това се случи без вътрешна готовност, има риск, не казвам, че е при всички, но има риск преживяването да стане повторно травматично. Жената се съгласява, но след което се чувства като празна, като чужда, чувства се още по-отдалечена и всъщност сексуалността вместо да е лечебна, тя става напомняне за загубата. В други случаи двойката напълно избягва близост, интимността замръзва, жената носи вината, партньорът пък чувство за отхвърляне и никой не казва липсваш ме, имам нужда от тебе. И така болката, която може да бъде споделена, всъщност остава много самотна. И интимността е не само секс, тя е умението да бъдеш себе си такъв какъвто си до другия, дори в голямата си болка и да бъдеш прият. Но след загуба или интервенция, много жени не вярват, че имат право на близост, защото те много често се и самообвиняват. Срамът ги държи на разстояние, вината ги отръпва още повече, а страхът от нов опит абсолютно ги заключва и без език на интимността, без думи, които да са за тялото, за нуждите, двойката започва да се губи, да губи почва под краката си, а когато няма пространство, където тази уязвимост да бъде чута, се губи възможността за истинска връзка. Какво се случва, ако няма подкрепа? Последствията могат да бъдат психологични, могат да бъдат соматични. Когато преживяната загуба, интервенция или гинекологична травма останат без тази психологическа подкрепа, преживяванията, казахме, че не изчезват. Ние може да продължим да се справяме, но те се капсулират и болката отива навътре, но продължава да действа и с времето се превръща в определен симптом. Много често тук говорим за посттравматични симптоми, за натрапливи спомени, тревожност при медицински прегледи, избягване на различни ситуации, напомнящи за травмата, потискане на тъгата и скръпта, невидими отвън, но преживяващи вътре много дълбоки, защото жената от външно изглежда, че се е възстановила, но всъщност какво преживява отвътре. И всеки започва да избягва болницата, където е била интервенцията. Започва, много често ми казват, толкова много бременни жени не съм виждала или защо на тях, с какво съм по-лоша от тях. Защото те могат да износят една бременност, да се родят бебче, пък аз не мога. С какво съм го заслужила това нещо? Тоест, има и нарушено самоприемане, усещане за провал, за дефектност и за невъзможност да се възвърне предишната идентичност. Значи след остра криза, жените категорично не вярват, че някога може да имат здраво дете, друга бременност и не едно, а няколко деца. Защото те в този етап постоянно чувстват вината, срама, които изолират жената дори от самите близки. Соматичните последствия или прояви могат да бъдат хронични болки, тазови или много често във вид на главоболия, нарушение на съня и на апетита, телесно напрежение. Тялото започва да говори когато емоциите не могат да бъдат изречени. Усещания за отделеност от тялото и вцепенение, усещания за студ и отделяне от самото тяло.
От гледна точка на интимността и в сексуалната сфера, тук вече говорим за загуба на желание, за избягване на докосване, усещане на заплаха при интимност. Говорим за липса на оргазмени преживявания, за телесна тревожност, за сексуалността вече започва да се преживява като задължение, а не като избор доброволен. И партньорът се чувства ненужен или отхвърлен, но рядко го казва. Може да има все по-често да се проявява напрежение в двойката, избухвания, скандали, и последствията за взаимоотношенията са всъщност нарушена комуникация, темата става табу, защото много често един от партньорите дисквалифицира и казва: ох, ти пак ли с това? Няма ли да го преживееш? Вече не го ли забрави? Хайде, стига сме ровили в тези рани. Започва да има разминаване в темпа на възстановяване, защото жената все още е притеснена, а мъжът иска да си я върне към нормалния живот, да продължат. Имаме тук и повишен риск от отчуждаване, от конфликт, който може да доведе до по-сериозни последствия. И когато всъщност няма място за траур, той не свършва. Когато няма начин болката да бъде изразена, тя става мълчаливо напрежение, което замества близостта. И често не защото партньорите не се обичат, а защото не знаят как да оставят над заедно в преживяването. И отново се опирам до статистиката, че след спонтанни аборти обикновено риска от раздяла между партньорите е повече от 22%, а след мъртво родено дете риска се увеличава до 40%. И тук говорим за емоционална дистанция, говорим за мълчание, говорим за вина.